Neapoi să meravește. Da. Scuze mi. Eto moето гребуште. Дръж малко, аз да покажа моето. Къде е твоето гробче? Е, чакай. Милка! Ето го моето гробище. Това е моето гробище, аз такова. Тук мъжа ми спочина. Бог да го прости. Те вода. Йо, долежи Санджи Клар. О, Господи, много труден този живот. Мъжа ми почина, ама на лавко си. Легни върху него, легни. Павче не дама! Ето моето гробище. Ето, бе, морда и дим. Мъни, де стъпай! Страх ме, ма! Ето, тук има светкавица. Вечерта. Време е сега да живеем. Ала, Господи, Господ да ги прости. Господ да ги прости. Виж, виж, виж. Време е сега да живеем, защото утре от други ден така ще починем. Айде всички горе, дигайте ръцете. Такъв е живота. Нямаш ли проблеми? Няма и закони. Аре, ладо го разгледам и цялото. Страх ми. Няма нищо, като на земя от земя. Виж, кой е мрял? Виж. Андрей Йосиф. Андреоци! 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 Я, ма. О, човек! Море, ти разклатваш, бе, а не беш си. Айде, пизда, ги делим, брута, нафтък. Айде, всички горе, дигайте ръцете. Я, ма, човека нас гледа. Айде да ги разгледам и. Кой? Гробищата. Ама бе, баш ли? Си бе ли аписан? Кото е? Аде, кото е? Дори ясно. Коня. Коня, вижте. Чувате ли? Иди, мама. Обичам те. Обичам те. Обичам. Чакай, аде. Виж. А, милки, милки, Адам, держи при сърво тихон. Сърко, сърко, три, три, папа, три. Няма, па. Замина, замина. Бошан. Бошан, дами. И така. Ама, Господи. Ето, аз умирам. Ето. А, сента йо, бенда, я пъджа мисне. Адио. Адио, ли. Чаес. Хендел. Господи, тая сура му. Плачи малко за мен. Да те ще ги бъдам. Ти, Милке, Бозуш. Ама дура. Ама господи, е прости, господи. Господи, господи, дори че са това. Абе, така знаеш. Чакай, чакай малко. Вижте. Първо, стой, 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 като казвам, господи. Стой, като казвам, господи. Ай, ги то рая, знам, шо не. Господи, отвори си. Мари, брат, тен лешо, а удом бо... Аз, ни, бах, бах, бах. Виж, нима, виж, а ти ще майка дума. Християна, майче. Виж, ти джам гал, биде. Виж, ти, виж, ти. Бак, бен бурда я, тай ми улеим. Бен бурда я, памам. Бен я, ша я, ма, ми улемим. Бе, зарадачка, знам, шо не. Бен бурда я, памам. Ми улемим. Бен мезар от тая пама ме улеме, бей као кар ги дени, бей ги дима то зикие. Бен по мезар от тая пама ме улеме. Бей аз му бей. Ем си лежал. Бала, се обсене бе ни йо. Хайде бака, лумо, нара, бей ги дзем бака, джам. Вижте, дайте малко на мене. Вижте га, е така прави Господ. Ева, ана сам. Е така прави Господ, като мира ми. Като мирам и тука, всичките сме негови деца, нали? Да, бе. И като...
като умирам и той наслага в Еников чези и ние устаряваме и вътре и умираме. Абе, знай ми, че умирам и като умирам и какво става? Чувай, като умираш, всички плачат за тебе и тъй живей, че... Ама после се забравяш. Тъй живей, че дявола да ти пали свеч на гроба ти. Ела насам. Да се ебас на дявола в стата има. И Господ тъй прави, като умрат всичките, тези двете върти затваря. Покажи въртите. Ето, вратите. Затваряй малко. Маре, бавно, сурато. Силкар, камалеш олдум. Айде, друго трубо клипи.